Най-малките от първи и втори клас ще учат в съседната на Христо Ботев гимназия по машиностроене. Това съобщиха на пресконференция от Регионалното управление на образованието. Искам да уточня, за да успокоя всички родители. Съгласно нормативната уредба, учениците от първи клас трябва да се обучават първа смяна през цялата учебна година. Затова са осигурени класни стаи в училището и по този начин ще се извършва обучението на тези ученици. Освен първи клас, в професионална гимназия по промишлени технологии ще провеждат учебните си занятия и учениците от втори клас. Приоритетно сме разпределяли най-малките ученици, защото за тях, особено за първокласниците, да са близко до училището, в което са записани. А втори клас също все още са с недостатъчен опит. За тях е добре да са на една крачка от родното си училище. Децата от 3 и 4 клас пък ще посещават училище Братя Миладинови. Там е добре, това основно училище, условия са изградени за целодневна организация, то също обучава ученици от 1 до 7 клас и за тези малки ученици е добре да бъдат в тази сграда. Да, сигурно ще затрудним родителите. Оглеждали сме и прилежащите места за паркиране. Вие знаете, че около Братя Миладинови има удобни места, където могат да паркират, спирката е удобна. Да, знаеме, че не е като в това да си в училището, в което си записан. Всички останали ученици от 5 до 12 клас ще ходят цяла година в сградата на английската гимназия. Най-лесно и удобно става, когато училището осъществява обучение в гимназиален етап, както и английската гимназия. Защото за всички останали, които обучават ученици в основна степен на образование, има двусменен режим, тъй като сутрин са занятията, знаете, а следобед са часовете по самоподготовка. И затова в английската гимназия се намери най-голяма възможност за по-голям брой ученици и паралелки. Стана ясно, че ремонта на училище Христо Ботев не може да тече успоредно с учебния процес, което е наложило преместването на децата. Ремонтът е много сложен и ние не искаме да застрашим живота и здравето на учениците и на колегите, естествено учители. Така че мислим, че това е най-правилното решение. Всички огледи, които сме извършвали съвместно с Регионалното управление на образованието, ставаха и с ръководството на Средно училище Христо Ботев. Така че имаме и тяхното съгласие, не може да действаме самоцелно и да администрираме процеса. Математическа гимназия Баба Тонка също ще започне учебната година с ремонтни дейности, но там те няма да влияят на нормалното протичане на занятията.